Над 100 900 туристи са били регистрирани в Поморие през юни, юли, август и септември. Приблизително толкова, колкото са били и през същия период на 2021 година. Най-голям е бил делът на българските туристи, след тях се нареждат тези от Румъния. През август обаче е отчетен тревожен спад на нощувките с около 17% спрямо миналата година. Това стана ясно от анализа на туристическия сезон в Поморие, изготвен от Общинската администрация. Данните бяха огласени на среща с бранша в морския град. Една от причините за отлива на туристи през това лято са ВИК авариите през юли, които са довели до канцелирането на много нощувки в следващите седмици. През следващата година се очаква да започне ремонт на главния водопровод, чието тръби са изгнили и създават проблеми. Добрата новина е, че е приключила оценката на комисията и има избран изпълнител. Тоест, съревнованието е приключило, има избран изпълнител, в момента тече срока за обжалване. Което, надявам се, да моля се да няма обжалване, защото това е много важно. Ако няма обжалване, след нова година могат да стартират строително-ремонтните дейности. Не случайно казах, че това е извън града, спокойно може да се работи, януари, февруари, тежките машини да се положат тръбите, да се пусне основния довеждащ водопровод и тогава по море няма да има проблем, лятото с водата и след това да си продължат и през летния сезон да си пускат резервния водопровод плюс изграждане на резервуарите. Ако това се успее да се направи, мисля, че по море не е застрашено от воден проблем през активния туристически сезон. Кметът Иван Алексиев уточни, че е говорил и с EVN, а от компанията са поели ангажимент да изградят самостоятелна подстанция, която ще осигури независимо захранване на Поморие. Туристическият бранш пък излезе с предложение да се удължи сезона, а общината да помисли за интересни събития в културната си програма и след септември.